имам запис. Окей, продължаваме. Хоп. Така, та. Така изглежда принцип филтър етил кола. Филтър, който вие си пишете с филтър етил. Пак казвам, може да използвате XS модули, ако искате. Има случаи, в които бихте искали да ползвате подобно нещо, като например encode и decode, ако ще го ползвате за obfuscation. Но, ако искаме да го ползваме само за parser, като за PLG, ще ни бъде много по-лесно да го напишем на PLG. И затова съм решил да взема от примера директно за PLG на филтър модула. И тук какво да дефинираме? Предефинираме на практика import функцията. И след това слагаме някакъв хеш, който го блесваме в текущия ни клас, като идеята е това нещо да го ползваме. Самата filter util call ни използва няколко функционалности, като например filter add, с което този контекст на практика вече ни е добавен в следващия модул, който ние ще заредим във всеки следващ модул. Така, следващото нещо е една функция filter prime. В тази функция filter основното нещо е да разгледаме как ще обработим самия текст. Ако приемем, че сложим на ония код е там debug begin и debug end с два диеза, т.е. на това нещо е тук, сложа отгоре debug begin и debug end и тук е така. Това нещо тук базирано на environment променлива, къде беше тук, аз това копирах ли го? Не го копирах. Хубаво е. Идеята е, че базиран на тази променлива enabled, може да ни каже дали искаме да коментираме този код, когато го парсваме, или не. И тук е просто обхождане на текст с начало и край, просто е в общи линии. Затрил съм от екземпъла всички error handling, за да се събере на слайда, но като цяло имате още 5-6 реда за error handling на това нещо. Идеята тук е, че вие можете да предефинирате каквото искате в точно и този ред. Тук може да напишете логика какво искате да се случва с всеки един ред от началото до края на вашия debug код. И това нещо можете да го направите с допълнителни променливи, като тази enabled, които променливи в моя случай биха били моя хеш с конфигурацията. И базирано на това дали този код искам да го има или не, тук ще го коментирам или не. След като ми е изкоментиран, на практика първо от там нататък ще дизрегадне това код и няма да имам никакви проблеми. Единствено, просто ще се забави да прочете няколко реда в повече. С Filter Simple нещата стават още по-лесно. Дефинираме нов Package Bank и в него дефинираме просто филтър и в филтъра казваме какво искаме да се случва. Като тук това, което искаме да се случва, виждаме подмяната, която намерим bank-bank с dieBankIfBank. Това нещо ще се подмени в кода ни. Как се използва това нещо? Просто си инклюдваме bank модула преди другите модули и надолу вече във всеки един модул, който инклюдваме, това ще се подменя. Важното тук, което трябва да наблегне е, че зареждате първо вашия модул, независимо дали сте го написали с filter util call или с filter simple, и след това зареждате другите модули. Тези филтри важат само за модулите, но не важат за текущия ви application, защото очевидно не трябва да използваме импорта, а пък не импортваме от текущия файл. И това е много важно, защото първия път, като си поиграх, някакси ми обягна това нещо. Така, CPP филтъра, тук директно просто си инклюдвате, директно готов филтър имате и след това кода си нареждате и можете да си паснете, ако този код ви е в модул, той ще бъде паснат и накрая ще получите само това, което сте, това, което имате, и в случая ще има hello thread. Така, преди това, на additional reading тук, намерих го ето paper, като четох преди една-две седмици за dynamic code generation. Много интересни неща е разучил човека, точно за
какви методи и методологии има. Наблегнаме повече на да разгледа всичките възможни варианти за генериране на код, докато аз исках да наблегна само върху това как да мога да си оптимизирам кода. И другото нещо, което ми помага филтър модула, е, че мога да билдна апликейшъна си по неотделни части и да имам за всеки един клиент, базиран на конфигурация само, съвсем друг софтуер, което веднъж го прави бърз и второ го прави по-малък за тестване за съответния клиент, което също ми улеснява от части това, което искам да постигна с перформанса. Някакви въпроси, ако имате? По-скоро приложение, като гледахме кода с self, нали, всичките конфигурационни промени от контекста, ако го използваш на много места, когато отгоре можеш да си направиш и hash lookup и после да си го използваш като на промени. Да, но пак то си остава като лукъп, който ще се прави. Да, въпросът ще се направи един път вместо 5 пъти. Да, прав си. Не и за това говорим. Но като цяло тогава пък имаш и мейнтенанс проблема. Не, трябва да апдейтваш на две места, в хеш лукъпа горе и... ако го задриш отгоре всичките промени, които назовеш, то това ще... В общи линии, не, това е много хакерика да го направиш и в същия момент почти никакъв бенефит не от гледна точка на перформанс. Аз като съм го тествал при едно холка да му пускам 10 000 реда в секунда и ми дига всичките CPU-та и ми става малко тъпичко. И това е ако пуснеш, ако си компайлнал първо с мултитеринг. Защото ако ти е сингъл тред, пак само ти изяжда текущия тред. Ако искаш наистина да го... Ако знаеш, че няма да го ползваш това нещо и го знаеш базирано на конфигурация, би било супер яко да мога да го махнеш. Супер готиното в случая е, че не е като на си да го компилираш веднъж на практика и да остава така завинаги. Тук базирано на конфигурацията, в момента в който си заредил конфигурацията, можеш да си нацепиш кода, защото ще мине в момента и ако го рестартираш и си променил конфигурацията пак. Едно от нещата, които се губи в тази ситуация е, че ако направим сигнал хендлери, с които да релодваме конфигурацията, на практика няма да може да ребилднем лесно целият апликейшън. Можем да го направим, не, можем да предефинираме, да добавим още на requires и import след това, не, да не ползваме direct news, а ние да си слагаме require на новите модули. Това означава пък всеки един от тия малки снипети, да ги наречем код, да ги държим в отделни модули тогава. А пък другия ни вариант е това да ни един модул просто нацепен на снипети. Не, има различни вариации на това нещо. Аз от това погодал част не се чудих какво точно да направя, което да показва по-точно това, което аз лично виждам като бенефит на това. За мен едно от удобствата е, че мога да направя просто шаблон за писане на такива неща в холка и всеки един да може да си напише шаблоните и всеки един шаблон просто от него да изваждам, да имам един коментар, в който да изваждам конфигурационната опция, да си екстендвам хеша за конфигурациите и освен това да ми инклудне кода, който е само за парсинга. Пак, това нещо може да стане много лесно, ако си напиша собствен филтър, не ползвам CPP филтъра. Тогава мога да кажа, ако срещнеш първия ред, който започва с два диеза и примерно config две точки и след това space и някакъв string, този string ми е името на новия key в хеша и след това надолу, като го пасвам, като продължа нататък, надолу мога да пасвам, ако това нещо не е enableното, за този key е enableното, включи ми този код, ако не, го коментирай. Което е също много удобно. Бояне, ти имаш някакъв въпрос? Това с CPP-то, процесора, да. Леко му е несъвместим с дата с дата. Да, едно от нещата, които го пише внимателно в CPP модула, ами той не разбира Perl. И тъй като не разбира Perl, не може да разбере дали преди това сте отворили кавичка и това DS
if, примерно, не коментар вътре в някакъв текст, който изписвате. А на нормалните коментари не мрънка? Не мрънка на нормалните коментари. Обаче изключително неприятно е, че ако ползваш примерно CodeBox, TextBox, той не знае за тия неща препроцесора, той работи като си препроцесор. Дай си си препроцесор. Да, line by line изобщо не интересува. То не е само регексите. Съжалявам, че мога да ти покажа другия код, за който го мисля това нещо. Обаче, ако имаш много проверки, които правиш, примерно представи си, че ние имаме една мониторинг система, писали сме на Perl и имаме един if, в който се проверяват 7-8 неща за даден сервис. Не? Дали пида му е, дали сме му намерили пит, дали командата, която сме взели от прока е този стринг. След това, дали паданта му е еди какъв си и разни други допълнителни неща. И това нещо, като го събереш, това е един 3-4 реда if. И този 3-4 реда if си е дереференсване на доста хешове. Това цялото нещо си е процесор, как ти да го гледаш. И можеш да го скипнеш цялото, ако знаеш, че сервиса така или иначе няма да го ползваш. И ние сме го направили пак по същия начин, ако имаме конфигурационната опция и конфигурационната опция има вътре стойност 1 за съответния сервис, тогава ще продължим нататъка с останалите неща. Обаче като ги насъбереш, наистина нямаш един сервис, ние сме описали за бая сервиси. Като станат много, аз лично си мислех какво ще стане в момента, в който решим да го open source-нем това нещо и да дадем на хората да си пишат модули. Тая архитектура е ужасна, ако вътре ще имаш примерно за 200 различни апликейшена е такива if-ове. И тя да има някакъв лесен начин да може да го намаля, защото никой не рънва всичките. Примерно никой не рънва Apache и Nginx едновременно или пък... има някои сервиси, дето рънват едновременно, но има някои, дето просто са взаимозаменяеми. Никой не рънва Cyrus и DoveCode едновременно и разни такива неща. И ти като имаш мултипъл такива сервиси описани, имаш само загуба на процесор на време абсолютно всеки път. А пък хеша, който обработваш там е хеша на всички процеси. Ако имаш примерно 2-3 хиляди процеса на машината, това изведнъж става много тежка операция само за CPU. И точно това, ако искаш да го оптимизираш, единствено хубав начин е да го махнеш. Просто да не се случва, особено ако знаеш, че няма да се случваш, защото вече си го конфигурирал така. Ама би било супер, ако и ние сме го правили, разцепвали сме си Guardian на отделни части, специално за тая машина, дето рънва е това нещо, сме оставили само е този код. И върши перфектна дата. Обаче това нещо от гледна точка на мейнтенанс е баци ужаса. Ние имаме този голям код тук и само за тая машина, защото сме апдейтнали 2-3 реда, трябва да копипейстнем тия 2-3 реда, защото няма как да го направиш по друг начин. Той файла не изглежда по същия начин изобщо. И там е това нещо е перфектно просто. Да, да. Примерно втория блок и имаш 3 реди. Да. Които могат да се спомнят, да, също могат да се ви автомобили. Някой да правят една никола генерейшн с алкохол, което е много става. С... Не е точно също. Правим може да смениш. По първият път, като го викнеш, ако го няма, си го зарежда от някъде, прави и плава, нали? И вече имаш... Ти пак... Това нещо е тук в тази логика няма да ти изчезне. Ти просто ще имаш функции, които в момента ги нямаш. Да. И просто според мен само ще ти забави в момента първоначалния екзекюшън. Обаче от тази нататък то ще ти билдне един път, но ти пак трябва да имаш някакъв начин да кажеш дали да проверява за тази функция изобщо или не. И то това е проблема, не е самата функция, дето е викиш. Outloader, други функционалности могат да се оправят, но това не е. Перформанс гейн няма да получиш там. Може да регистрите в момента, че ако минавате си от една ситуация, и аз очи могат да комбинирате. Да, но се задават някакви волнове.
този generation. Смисъл, ще стане доста битка в условието. Не знам да се реализира, мисля, че да се получават някакви, що бъде оптимални релиз. Примерно, както е този втория блок, това е доста разхищение. Да, разхищение е, да, напълно сме съгласни тук. Единственото нещо, за което сме го направили, е да става ясно какво точно си направил, да се чете лесно, защото това нещо тя ще го менажират админи, по принцип. И админа иска да може да разбере лесно за какво става на въпрос, без да сложиш. Не казвам, че ако слагам един пайп там между WebMail, примерно, и сипанел, да, това няма да го разбере админа. Ама за всеки случай. Освен това, Feld Login, вероятно се случва преди или след тях, а не на всяка дълга. Има един друг мисъл, ако ще гледаме конкретно. Да, нека гледаме конкретния кейс. Гледаме конкретно тия дете регекции, но ти така ще много бъде. Това са фиксирани низо и това не се прави, тъй като е впечатлен, да се прави с това. Това са фиксирани низо. Зависи колко е сложен, какви функционалности ползваш вътре. Ако конструираш ние регистър, казва, да очакваме Feld Login и след него WebMail да види цепа. Това е по-бавно, ние сме го тествали. Да. Много по-бавно. Да. Не, дори да не е съкръстно, дори да не е стринг пер, дори да не е стринг ин стринг, това, ако направиш комбиниран регекс, заради цялата история с шпектекинга, ако имаш ред, който има Feld Login и след това няма WebMail DVC Panel, и първо ще сгуби много време, да го разбере. Ако имаш Feld Login точка звезда WebMail DVC, ред, който има Feld Login, той ще опита да конфигурира всичко до дължината на низа, без дължината на WebMail DVC, ще установи, че го няма, след което ще почва да проверява първо постъпка на дата от победа. На всяко W, дали няма такова нещо. Няма може да му кажеш, това е... Добре, екранът може да му кажеш, това е каквото и да е, само минимално. Тогава трябва да го оптимизираш доста. Добре, можеш да напишеш този регулярен израз, но тогава вече няма да стане, че ти му за админа. Със сигурност. Ще значи му махнеш долу underscore, нали, по принцип ще работи като функция без тях. Трябва да знаеш по дефолт, не, може да се предпочва. Няма да могат да бъдете с някакво по-мелива сложен и да се чете този по-мелива. Ако ме разбирате. Да, разбирам те какво имаш предвид. Да, това беше идеята за цялата лекция, да не правим, да не ползваме този код, защото знаем, че няма да минаваме от там никога. Това беше с или без филтър на кода, т.е. дали крайния код, който даваш на пълния интерпретатор, да писам човек или писам програма, ще работи една по-бързо за регекти или за дисциплина. Не, кейса е с... регулярните изрази, когато имаш много регулярни изрази, които трябва да обработиш, там е още повече CPU на един. Ако... Идете, че това ще се генерира просто. Не е толкова трудно генерацията на регулярните изрази. Ще бъде регекция по-лесно, отколкото начина. Не, регулярните регекция просто какво е, че трябва да се оптимизира, смисъл, няма как да взема решение, което ти ще вземеш за оптимизация. Това е една от причините, това да е написано по този начин, за да може лесно да решиш дали искаш да оптимизираш част от този код. Защото много лесно просто можеш да кажеш, махаме тия ифове, пускаме му същите тия редове, защото това са лог файлове. И много лесно просто взимаш бройката редове, които искаш в съответния лог и ги пускаш върху това. И казваш му, е, тоя файл, а не другите, които телваш. И той почва да ги чете ред по ред, веднага само гледаш топа на другата конзола и веднага се решава дали имаш перформанс гейн или не. По-сложно е, когато трябва да работиш с динамична информация, примерно това, което ни е в Guardian, на този хеш, на 0,5 секунди ние апдейтваме информацията в този хеш и го парсваме. И това на 0,5 би взело супер много процесорно време, ако няма е такава проста логика. Ако направим логиката, дори да използваме, примерно, C препроцесора, то тогава сигурно ще махнем едно 5-7% от CPU-то, което използваме в момента. Ние сме го направили в момента, така е написано цялото нещо, че
тези редове и ифове, които добавяме, цялото нещо може да използва максимум 20% CPU от машината, тествано с много randomly generated хешове. И го тестваме и лайф след това. Аз просто си мисля, че като ги махна и тия неща, мога да си сваля, ако мога да си сваля 5-7% от процесора, и на един 2,5-6 GHz процесор, 5-7% могат да бъдат достатъчно ресурси за веб сервер да дърва на някои от контейнерите, които намат вътре. Няма да ми... Това е ресурс, който аз хабя за нищо, според мен. И от гледна точка на перформанса няма нужда да се прави така. И ако може да го направим кадърно, а не всеки път да пренаписваме, не да си коментираме кода или да го пренаписваме само за съответната система и да може да го поддържаме на мултипъл машини, филтърът дава вече прекрасни възможности. Освен това, ако се абстрахираме от моя кейс, има случаи, в които филтъра, базиран на конфигурацията ви, може да дефинира изцяло нови функции, които да се случват във вашия код, само ако имаме и тая конфигурация. И тях няма да има нужда да ги пишете. Веднъж пишете дефиницията и алгоритъма от тая дефиниция, как се дефинира функцията, и от тази нататък имате функцията. Можете да го направите да ви дефинира и празни функции, ако искате, в случая, когато даден код не искате да го използвате. Обаче може да ви дефинира много, специално за ако пишете object-oriented, защото аз лично не пиша object-oriented, може да ви дефинира цели класове с конструктори, деструктори, абсолютно всичко, което ви трябва за основната част, и да инклуднете и това код, където вие дето сте написали. Което вие все едно напишете темплейтите в идеята, което се ползва за което използвате за да пишете на Perl. Само че без да пишете темплейтите. Вече темплейта не ви загрузява кода, който имате, т.е. не ви бърка, не ви добавя допълнително редове в текстовия редактор, а ви оставате си с един коментар отгоре, един коментар отдолу, за информацията за филтъра и парсера, който сте си написали, от тази нататък само си пишете кола, който ви трябва. Няма, нищо повече не се пише. Което също улеснява доста писането в този случай и портабилитито, защото в зависимост на каква машина работим, това може различен код много лесно да ви генерира. Може да бъде и от различни файлове. Друго нещо, което ми хрумна тази сутрин, беше ако използваме външна команда, примерно това, което е за exec или за shell exec-а, можете на практика да имате да направите кода си демон, който постоянно се променя. Зареждате един модул, след което казвате аз трябва да заредя на ново друг модул в него и то си изпълнява се кода и след това изчаква примерно нещо на пайпа. Не съм го домислил как точно ще стане, но изглежда като да е възможно да можеш да направиш constantly променящ се код по този начин. Ето, мала, сигурно 70% от него е написан на Perl. Така че няма нужда да пишеш бизнесиме, може да си вземеш нещо. Може да ти дам нещо от нашата машиница, сигурно си имаме поне на 100 000 такива файлчета някъде. Добре, това от мене. Благодаря за вниманието.